ексклузивно. Ще ви представя днес един воблер, който разработихме с Джако. Идеята ми дойде от този неговия чупещия. Много ми хареса, той го има и единичен. Единичният ми се вижда много удачен, обаче на мен ми се искаше да не е по този начин. Отгоре да е халката за захващане, лопатката да е така. Аз му се обадих, предложих му, казах му моята идея каква е, горе-долу формата да е същата, обаче лопатката ми се искаше да е метална и да минава телата отдолу и да излиза през него. Защото той като форма, като цвят е просто прекрасен воблер. Ръчен здрав. Джако ме послуша, каза ще се опитам, ще разработим, пращахме си идеи. Същото, другото нещо, което исках, сега ще ви го покажа и воблера. Исках отдолу, както обясних на стари мои клипове, тука да е залята при цепката на телата, която излиза през лопатката. Той е воблер слиза 3-3,5, аз исках някъде около 4-4,5 метра. И ексклузивно за вас и само заради вас, тадам, единствения България воблер. Ето го. Този воблер го имам само аз. Той е прототип. Няма матрица за него. Няма го по магазините. Няма го никъде. Моя идея. Джако се постара. И ето. Метална лопатка. 4-4+. Както исках телта да минава през метала и помолих отдолу, както съм казвал в други клипове, да бъде залята. Ето. Чето се е справил перфектно. 4 метра, сигурно с тънък конец може да слезне малко повече, обаче като форма, като идея, няма как да ви снимам игра и такива, защото той, този воблер го няма никъде. И не е тестван още, и тройките ми се забиха. Сериозна работа. Както казах, той вече ги сменя хълки и тройки, нещата са сериозни. И другия път, живи и здрави, март, април, ще видим когато може да се ходи. Ви обещах, че ще направя клипче, което на доста примамки няма никъде информация за тях. Да се видят игра, как играе горе-долу, ако мога да го тествам на колко метра ще слезне. Но тия с металните лопатки, неговите съм ги пробвал лятно време, просто воблера страшно много блести. Дори на големи примамки от порядъка на 11-12 см хващах кефали и костури, което супер атрактивна е тази лопата, като почне да играе в слънчево време, страшно много блести. Ето ги двата. Един от друг. Единичен с метална. Чупиш. Както казах, в любимия ми цвят. Този беше 3+. Лопатката му е по този начин. Късичка. Той сигурно ще е с по-ситна игра, такава като на сливъра нещо от този род, обаче това ми се искаше да е малко по-агресивен и с по-късичко тяло да може да хваща и бели. Често както се захванах с тия сомове, просто бели риби не хващам, хващам само сома с по-такива по-сериозни примамки и трябва да се правят експерименти и ще видим. Така и вече снимаме в Dolby Vision,
по-сериозно оборудване, дано да се хваща, да се вижда идеята с хубаво качество. Това беше за прототипа примерно за вас Wowfish летен.